Да не говорим, че криптообщността, в смисъл криптоинвеститорите и така нататък, са и те в пъти повече. Ето ти един чарт, който можеш да вкараш тук името на който си поискаш shit altcoin, който си поискаш. Неговата капитализация, неговата цена къмто биткоин за седмици, месеци и години напред. Идеята е, да, ще има волатилност, но с времето идеята му е, че ще пада. Аз имам една такава теория, не знам дали съм я споменавал публично, айде сега ще напресня. И тя е, че с времето, ако биткоин наистина стане това, което стане, дайте само секунда, ще пусна една анкета сега, Да, старата анкета беше, гледахте ли последния Батман? Да, 30%, не 72%. Гледайте го, бе, гледайте го, хубав филм е. Наистина, беше поредния Батман, аз бях много впечатлен, защото беше поредния Батман. И то, колко Батман филма може да има? Колко добър може да е, като е Батман филм? Гледал съм Батман филм, знам за какво стана въпрос. А той се оказа, че е някакъв суперяк филма. В смисъл, добре са го направили така нататък. Тъй, сега, значи, какво ще забъде анкета? Да, биткоин доминацията. Някога ще я видим ли отново на над... Дайте да видим сега в момента колко е. О, не това, чакай. Къде им беше биткоин доминацията? Сигурно съм чул го имах тук някъде. Ти ми е стар такъв лист. А, да не е. Не, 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 чакай. Тъй, значи в момента биткоин доминанса е 44,5%, 44,5%. И тук що осъзнах, че не ми виждате таковата, само секунда. Та, не знам къде бяхме, няма че не така. Значи в момента биткоин доминанса е 44,5%. Това е на еднодневна графика. Виждаме 2020 година. Я... Добре, ей тук ще видим. По време на мечия пазар, нали, виждаме. Вдига се яко, как се казва, доминацията, нали? По време на 2018-та аут сезона, съвсем в края на булмаркета, стига до 36%, след което се вдига, стига до 73%, след което пада тук до 40%, удрем пак 40%, удрем пак 40%, и в момента сме тук на 45%. При това сме задържали тук към 48%. Според вас някога ще стигне ли отново доминация от рода на 70%? Това е въпросът. Така. Ще видим ли някога отново над 70%? Да. Да и не. Това са двата избора. Да и не. Ще имаме ли някаква доминация на биткоин над 70%? Значи. Значи сега, поговорихме. Ей той чарт. Та идеята е следната. Единствената разлика между нещо, което е паднал с 80% и нещо, което е паднал с 90% е още 50% сплат, нали? Мисло, ако нещо падне от 1000 с 80% до 2000, за да спадне с 90%, което е до 1000, е с още 50% да падне. Здравей, Яуре! Единствената разлика между нещо, което е паднал с 90% и нещо, което е паднал с 95% е още едно падане с 50%. 99,99% от аутовете са чисто и просто един горещ букук. Екипът и виситата вече са ти дъмпнали на тебе. В смисъл са продали първоначалните такова, които как се казва, нали, от първоначалната инвестиция. И имат още какво да им се отключи и съответно ще продължат да дъмпят на теб.
Сумът си от новите блестящи аутове имат fully diluted market cap, което означава, ако целият supply беше в обращение. Аз за това гледам fully diluted market cap, а не market cap. The fully diluted market cap би бил абсурдно голям къмто за днеска. Така че, good luck, have fun. Успех, пича, успех ви желая. Нали каза Дилан Леклер. И тази вика, като слушам сега е момента да заредя Яко Карданов. И това, което я му показа, е графиката на Кардано къмто биткоин. Само забележете, Кардано къмто биткоин, така и ни се удари стария all-time high. Аз също Карданото много съм доволен, идеално го разпродадох, разкарах го и така нататък. Но виждаме от тук, където е Карданото, ако падне с още 80%, тогава ще се върне до нивата на предния меч пазар. Както и да е, както и да е, както и да е, както и да е. Много внимателно с аутовете. Това е предупреждението на Дилан. Ти каза, не купувай никакви аутове. Това, което ти каза, е много внимателно с аутовете. И една от стандартните критики срещу мен е, че само знам биткоин. Биткоин, биткоин, биткоин и така нататък е, че била най-скучата криптовалута и не правила, като гледат, нали, някакви графики там с 500% се променила днес цената или тая седмица пък биткоин спял и така нататък. Да бе, окей, нали, всеки си има толерантност към риска и всеки си знае какво разбира и какво не разбира и всеки си знае дали инвестира или спекулира. Малко по-късно ще ми представя тема, идеално, много красива тема, която е за Binance, за това как те са инвестирали 3 милиона в Луна по време на върха. Капитализацията на това, което те са имали от Луна, е било 1,6 милиарда. 1,6 милиарда. А в момента е примерно 3000 или не знам с какво там, някаква супер минимална такова сума.